Иновация от Амбра Солер. Гарниер прави вашия тен толкова хубав, че всички ще ви завиждат. Първото влажно олио Амбра Солер с защитен фактор 20. Сатенено удоволствие от олиото с кахлибарен цвят и революционен защитен фактор 20. Видимо по-златист тен, по-бърз и дълготраен. Слънцезащитно олио Амбра Солер. Погрижи се за себе си. Гарниер подкрепя Асоциацията на Европейската лига за борба с рака на кожата.